Тръгваме към една страна, която ще ви изненада с небостъргачите си. Страна, която ще ви накара да повярвате, че различните религии могат да живеят толерантно на едно място. Страна, която ще ви плени с истории за велики династии и легенди за една огромна империя. Страна, която ще тества вкуса ви и издържливостта ви както в пустинята, така и в планината. Добре дошли в Монголия! В сърцето на монголската столица е най-големият площад Сухбатор. Когато стъпите на обширната му територия, заобиколена от величествени сгради и културни институции, може да усетите пулса на монголската история под краката си. Това е място, където историите от миналото се срещат с ритъма на съвременния живот. В центъра на площада е статуята на самия Сухбатор, възседнал своя кон. Тук героят на революцията обявява окончателната независимост на Монголия от китайците. От юг, пред сградата на националния парламент, ни наблюдава самият Чингис хан и неговите генерали Бурчи и Мухулай, а в двата края са неговите наследници Хубилай хан и Угодей хан. Пред сградата на Академичния театър се намира статуята на Цеденбал. Той ръководил страната 40 години, направил огромен принос за развитието на Монголия и за подобряването на благосъстоянието на своя народ. Много сайтове дават доста старо описание на Монголия. Това вече не е същата Монголия, която беше преди. Вече няма да видите крави и коне в центъра на столицата. Няма да намерите и съветски автомобили. На честванията на 100-годишнината от независимостта на Монголия е издигнат паметник на основателя на монголската дипломация Хан Дорш. Съвременна Монголия е динамично съзвездие от древни традиции и най-нови постижения. Статуята на млад Буда, издигната близо до хълма Зайсан, изглежда като жива легенда. Нейното спокойно лице и грациозен вид не оставят безразлични нито поклонниците, нито случайните посетители. Височината на статуята е 18 метра. Пред пиедестала има изображение на цъфнали лотосови цветя, а в центъра е символът на столицата на Монголия – митичната птица Хангард с разперени крила. По пътя към паметника има танк на бетонен постамент, построен е с пари от монголски номади. Това е една от 50 машини в танковата колона на монголската армия. Високо на хълма Зайсан е мемориал в памет на съветските войници в чест на подкрепата на Червената армия за монголската народна революция. Строителството на мемориалния комплекс продължава 8 години. В центъра на композицията е фигурата на съветски войник с високо вдигнато знаме на победата. Централният пръстен е като древно огнище Гурван Тулагин Чулуу, символ на живота на монголите. Паметта на съветските войници е вечна, като слънцето в небето, свещена като огъня на земята. Оказва се, че Чингис хан и наследниците му не били кръвожадни вождове. Давали права на жените, били толерантни към всички вероизповедания и приветствали връзките между изтока и запада чрез иновации, от астрономията до изкуствата, оставяйки трайно наследство. Животът на Чингис хан за пръв път е описан в книга, наречена «Тайната история на монголите». Това е първата историческа книга за монголите, написана от монголи, от неизвестен автор. Историите са събрани от семействата на племенни вождове. Тези архиви са сложени в специална кутия и пазени в тайна. Без разрешението на тези знатни люде никой не можел да зърне тези записи, оттам идва и името на книгата. През 11 век Монголия не съществува като държава. Тези земи са обширно бойно поле на множество воинстващи номади, но водачът на една от тези групи, монголите, се здобива с наследник Темуджин. Той е още малък, когато баща му е убит от татарите. Така семейството на Темуджин стават изгнаници. Дворецът на последния монголски монарх Богд хан VIII. Този великолепен ансамбъл е построен в началото на 20 век и е служил като зимна резиденция на 8-я бог Геген, последният духовен и светски владетел на Монголия. Архитектурата на двореца е разнообразна и изящна. Съчетава елементи от традиционен монголски стил с влиянието на китайската архитектура.
Храмът на Махараджата, в чието ниши има 4 фигури на Махараджа. Според будистката митология, Махараджите символизират пазителите на вярата, защитавайки не само жилището, но и света като цяло. Скулптурите са направени от монголски майстори от папиемаше. Музеят се състои от летен и зимен дворец. В двореца има малък музей, художествени мебели на последния бог Догеген, домакински прибори. В средната стая на основната сграда има церемониален трон, специално за коронацията, изработен от най-добрите резбари и художници на страната и украсен от монголски майстори. Съседните стаи са претъпкани с експонати, донесени от различни региони на страната, образци на материалната култура от различни епохи и периоди. Будуар на Богд хан и съпругата му. Изработени са от скъпа и издръжлива дървесина, ебонит, поръчана в Китай. Тяхната особеност е, че дизайнът се основава на плексуси. Сенникът е украсен с орнаменти с дракони. Орнаментът символизира щастието и спокойствието на ханската двойка. Пред главния вход има само трилистен щит Ямпай, който прогонва злите духове от храма, изработен от синя тухла с изображение на 2 дракона. Будисткият манастир Гандан се намира в центъра на монголската столица. Сред блокове и юрти, неговите ярко боядисани стени, покриви от многоцветни плочки и фигури на ужасни богове, пазители на входа, изглеждат необичайно красиви. Главната порта на храма традиционно е обърната на юг. В двора има статуя на Буда и каменна ступа. Тази сграда е последната будистка сграда в Монголия по времето на Богд хан. Храмът е посветен на Авалокитешвара, Великомилостивия, което означава виждащ с очите и не е случайно. На него се приписва изцеление на слепите, а последният Богд хан бил почти сляп по това време. Вътре е здрач. Въздухът е изпълнен с аромат на тамян. Височината на статуята е 26 метра. Изработена е от мед, инкрустирана с над 2000 скъпоценни камъка, включително и такива открити в самата Монголия. Покрита е с 9 кг златни листа, добити в Монголия. В центъра на статуята има ствол от лиственица, вид бор, отсечен в свещената планина Богд хан Уул. По традиция будистките храмове се пазят от често плашещи митологични създания, много от азиатския фолклор. Обикновено имат човешки торс, ръце и крака. Огромни и мощни, но доброжелателни. Те са яростни противници на злосторници. Покрай стените на храма има и молитвени цилиндри, вътре в които са написани молитви. Вярващите ги въртят от дясно наляво по посока на движението на слънцето. Едно завъртане е равносилно на четене на записите, които са вътре. Когато се насочихме към монголската пустиня Гоби от столицата Улан Батор, минахме покрай модерни цветни къщи в пейзаж от напръскани от слънцето вълнообразни хълмове и открита степ. Недалеч от града спряхме на пътя, за да разгледаме отблизо ОВОС.
Това са купчина скали и камъни молитвени знамена, които се развяват на вятъра и отцветяват пейзажа. Монголците обикновенно спират на Овоос по време на пътуване, обикалят го 3 пъти и добавят камък към купчината. Те вярват, че този ритуал ще им осигури безопасно пътуване. Овоос са духовни места за почитането на небесното божество Кхок Тенгер или Синьо небе. Използват се в будистки церемонии и действат като ориентир в терен без указателни табели. Монголия е най-старата обитаема територия и въпреки настоящата липса на постоянно население в много области, тя е била заселена от хора от доста дълго време. В необятната Велика Евразийска степ се открива голямо разнообразие от религиозни учения и школи. Някои държави изчезват, други се появяват. Едни народи, идеи и власт се заменят с други. Най-древната религия на монголите е шаманизмът. Тибетският будизъм е официално приет в страната, но шаманизмът продължава да се практикува. Света на номадите, уникални пазители на древни традиции и наследство от предците, успели да интегрират съвременните достижения на цивилизацията в живота си. Заобиколени от величествена природа, те продължават да водят обичайния си начин на живот, но вече стоят на ръба на стария и новия свят. Монголският народ живеят в гер, който Западът, следвайки руснаците, нарича юрта. Юртата е жилище с кръгла форма, преносимият дом на номадите. Демонтажът му отнема само половин час, монтажът около час. Поставя се ханата, дървена стена, и се поставят уните, гредите, и едва след това се полага покривният филц. Въжетата изразяват бъдещето, настоящето и миналото. Ценните предмети се съхраняват в хоймор срещу вратата. Мъжки вещи, включително седло, както и мурин хур, цигулка с конска глава, се съхраняват в западната част. Тя е заета от мъжете. Жените заемат източната част, където държат кухненски прибори. Трябва да се отбележи, че монголите все още пазят и свято почитат древните обичаи на номадския живот, живеят автономно в юрти и осигуряват съществуването си чрез земеделие като предците си. Елате в Монголия, страната на неочакваните удоволствия. Тревожното делово поведение на европейците е чуждо и неразбираемо за степните азиатски номади. В Монголия не е обичайно веднага да задавате въпроси на госта. Гостът също не трябва да бърза да разкрива всичко за себе си. В юртата живота тече бавно и процедурата за представяне на гост и домакин не е изключение. Преди разговор е обичайно да разменяте кутии за емфие и да подушвате тютюна на другия, да пиете спокойно чай, да обменяте общи фрази за здравето и времето и едва след това да започнете да говорите за бизнес. Не можете да изхвърлите остатъци от чай, да изхвърлите неоглозгана кост, да подарите нещо с лявата си ръка или да настъпите разлято мляко. За да изплашите злите духове, трябва да пляскате с ръце 3 или 9 пъти. Копаенето се смята за изключително опасно сред монголите, тъй като води до нещастие. Строго е забранено копаене на земята с нож или плуг в количества, надвишаващи една шепа. Също така е строго забранено да се изсичат гори, да се ловува или дори да се посещават някои свещени места. Грижата за земята се формира чрез система от забрани.
Забранено е да се наранява ненужно земята с остри предмети, да се рисува върху нея или да се отваря повърхността й. Ако е необходимо да се полагат основи или да се копаят кладенци, е необходимо да се извърши ритуал за получаване на разрешение за тези действия. Гер изглежда като земното кълбо. Благодарение на кръглата си форма, той не съхранява лоша енергия в ъглите си. Хората, които живеят в Гер, лесно заспиват, а прекарването на една нощ в Гер бързо премахва възбудата и гнева. Орхон е била център на империята Сюнно. Чингис хан събира войските си за кампанията срещу империя в място, наречено Каракорум. Но едва след поражението на империята Джин, наследникът на Чингис, Угедей хан, издига градски стени и построява стабилен дворец – дворец на безбройния мир. Папският пратеник описва града като много космополитно и религиозно толерантно място. В него има 12 езически храма, 2 джамии, както и църква. А това пред нас вероятно най-ранният оцелял будистки манастир в Монголия – Ерденезу. Владетел на монголите Кхалха наредил изграждането на манастира през 16 век, след срещата си с третия Далай Лама и обявяването на тибетския будизъм за държавна религия на Монголия. Проектантите се опитали да създадат заобикаляща стена, която да прилича на тибетска будистка броеница, включваща 108 ступи, свещено число в будизма. Стените на храма на манастира са изписани, а покривът в китайски стил е покрит с зелени керемиди. По времето на комунизма е наредено манастира да бъде унищожен като част от чистка, която заличила стотици манастири в Монголия и убиват над 10 000 монаси. 3 малки храма и външната стена с част от ступите оцеляват при първоначалната атака. Днес Ерденезу остава действащ будистки манастир, както и музей, който е отворен за туристи. Статуята на Чингис хан в Цонджин Болдок е вълнуваща гледка, която увековечава паметта на един от най-великите генерали в историята. Разположен в живописна местност, той се издига на 40 метра височина и се вижда отдалеч като символ на мощта и величието на империята, създадена от Чингис хан. В подножието на статуята има музеен комплекс, който предлага на посетителите завладяващо пътешествие в историята на Монголия по време на ерата на Чингис хан. Това е място, където историята оживява пред очите ни и всеки може да се потопи в атмосферата на средновековна Монголия, докосвайки се до наследството, което продължава да вдъхновява поколения. Според тайната история, Темуджин не е обикновено дете, майстор на лъка и стрелите. Разбира се, използвал е традиционния монголски лък, който се правил от части от животни, бивни, сухожилия и лепило, извлечено от риба. Бил голям стратег. За да добие власт, Темуджин се обградил с различни хора с разнообразни умения. Изисквал вярност, но не приемал хора, само защото са съгласни с него за всичко. Избирал военните си лидери по таланта им, не според произхода. На 44 години той вече се е издигнал и станал върховен властник на степите. Темуджин свиква Куритай, велико събрание на номадите. На него е провъзгласен за велик вожд на монголската империя и така е родена Монголия, а той е наречен Чингис хан. Тази титла остана мистерия и до днес и не сме сигурни откъде идва. Въвежда писменост и закони в новата империя, а закононарушение може да доведе и до екзекуция. Символът на национален парк Терели е висока 24 метра.
гигантско скално образование като легнала костенурка. Национален парк Горхи Терелш е един от националните паркове на Монголия. В парка има и будистки манастир, който е отворен за посетители. По пътя към манастира алеята е осеяна с надписи с мисли за Буда. Буда се прояви в човешка форма. Така че вие, като човешко същество, трябва да положите усилия в ученето. Ако се беше проявил в кучешка форма, щеше да учи кучета. В древен Китай стелите са били популярни в продължение на много векове. Най-важните стели, императорските, често са били монтирани на гърбовете на каменни костенурки, наречени гуифу или биси. В древната китайска столица Сиан голям брой стели са изложени в музей, известен като гората на стелите. Границите винаги са ни очудвали с рязката смяна на не само култура, хора, но и географски особености и природа. Сякаш минаваш през магически телепорт, а от другата страна те очаква един съвършено нов свят, дори далечно не напомнящ този, от който идваш. И сега се случи същото. Озоваваме се в нещо съвсем непознато. Това е животът, едно приключение, което трябва да се изживее. Легендарните номадски ездачи създали свой собствен уникален музикален инструмент – Морин Кур, в превод конска цигулка. Тя е символ на обичая за поклонение на кон, който е символ на независимостта и силата на монголите през цялата история. Има редица легенди за това как Морин Хур е създаден за първи път, всички базирани на любовта и скръбта на един човек поумрял кон. Голяма част от канона на монголското изпълнителско изкуство е неразривно свързана с музиката на Морин Кур. Това не е просто традиционен инструмент. Неговият специален звук допринася много за качеството на съвременната музика. Танцът Цам е комбинация от будистка пантомима, пренесена от Индия от монаха Падма Самбава,
с шамански таинства, които са често срещани в Тибет. Гърленото пеене се основава на имитация на гласовете на животни и птици, както и на звуците на неживата природа, шум на вода, ехо в планината, свирене на вятъра, търкаляне на камъчета в поток. В древни времена ловците са използвали ономатопея, за да примамват плячка, а номадите са контролирали домашните си животни с гласовете си. Епосите, приказки за богове и герои, традиционно се изпълняват с въртящ се гърлен звук. Сред коренното население на севера, гърленото пеене остава неразделна част от шаманските ритуали и до днес. Подобно звуково производство се използва в будистките служби при четене на молитви. В Алтай гърленото пеене се счита предимно за високо изкуство и активно се развива като форма на професионално изпълнение. Ономатопоетичната музика има изненадващ ефект върху човешкото състояние. Моментално ви въвежда в успокояващ транс. Today